Добре дошли в националната отарена Corkscrew. Нека да бъде жълт. В жълт имаме... Здравейте, приятели! Аз съм Ники Ченов. Добре дошли обратно в Minecraft сервера на Пакта, сезон 6 All Stars, който цъкаме с супер яки хора, както вече знаете. Отново се намираме в стартовата ни база, но само за да ви покажа колко огромен прогрес имаме по няколко различни проекти, които правим в сервера. Така че, ако искате още Minecraft The Pact, абонирайте се за този канал, пръснете по един лайк и ви очаквам на Ники Ченов Gaming, където там стримваме и правим е този прогрес, който ще видите сега на този клип. Също така, приятели, супер яка новина, на 13 септември излиза продължението на могъщия спронок. Нямам търпение да ви споделям неща, още не мога да ви кажа нищо освен датата, така че тези от вас, които са феномена спор, скоро ще има епизоди, не се притеснявайте, оправих сейфа и даже в момента след като запиша този клип ще запиша и спор. Тези дни може да очаквате спор, може да очаквате и 5 супер яки неща в Minecraft. Абе, като цяло връщаме всички проекти с пълна сила и сега вижте просто как съм се оборудвал. Имам всички супер яки инструменти, имаме си крила. Имаме абсолютно всичко, което ни е необходимо. Но, трябва да ви покажа над какво работихме на последните няколко стрима. Ето това нещо тук, сега ще ви го покажа, е от тук, примерно мисля, че изглежда добре. Ето това нещо тук, дами и господа, е съвместният проект, който направихме с Вената, с Хевана, с Фризича и Маджента помогна малко, но като цяло, и Емо България, разбира се, помогна на този проект, но това е нашия храм. Това е царството на сенките. Нека да ви покажа по-отблизо. Вижте какви стабилни роботи го пазят отгоре с тризъбци, с лампи и вижте каква модерна и готина архитектура. Това нещо го построихме на стрим в Никича Едно Гейминг, така че ако не сте се абонирали за Никича Едно Гейминг, направете го, защото ще изпускате стримовете в противен случай. Ето това е всъщност нашата дискотечка, която правим в сървъра, нашия храм, царство на сенките. И както виждате, в момента има 4 входа, но това ще се промени, ще останат само 2, ето тук и ето тук. Тук отгоре е VIP мястото за баровците. Ето това тук, този дърт, ето тук, който виждате, ще бъде всъщност басейн, който ще направим на стрим най-вероятно. И тук под още не сме го довършили като дизайн. Ето от тук ще има асансьори, които се качват и съответно стизат. И ето тук ще направим бич бар или някакъв готин плаш. Сега искам да ви покажа самите стражи от малко по-отблизо, защото са супер яки. Чакайте да излетим хубаво нагоре. Вижте какъв готин купол се сформира. Буквално използвахме почти само новите блокове, тези новите лампи от гъбите са супер яки. Ето ги стабилните стражи, които пазят, нали, естествено това са статуи, които пазят да не влизат нашественици. Виждате колко яки робочета направихме. И ето тук всъщност се влиза за VIP зоната. Както виждате, долу се виждат другите гости на заведението. Но ето тук ние ще направим готин басейн с шезлонгчета. Отвън ще направим място с чадъри, тук, който иска да се пече. И ще направим супер, супер яки епизоди тук, свързани с този храм. Така че кажете какво мислите в коментарите за него. Лично аз го намирам за супер, супер готина постройка. И имайте прави, че е далеч още от завършено. Другото нещо, което искам да ви покажа, е да видите прогреса по доджото. Вече горе-долу 50% от стената е готова. Това пак го направихме на стрим. Както виждате, ето тук вече оставихме място, където ще бъдат самите кули на доджото. Ето тук ще бъде самата кула. Някъде е до тук ще излиза вероятно. Но това ще го направим по-натам. И лека по лека си работя паралелно по двата проекта, защото виждате, че и двата не са малки. Надявам се сега до 1-2 дни, докато довърши стената, и вече почваме да самите постройки отвътре и главната постройка, която е най-важна, и оттам вече ще направим малките по-натам. Но якото е, че от тук се вижда нашия храм и от храма се вижда нашото доджо. Просто е измислено по един супер як начин. Къде е това зомби, което аз чувам? Също така, забравих да кажа, че от тук ще има два бикана, които ще светкат, за да привличат хората от сървъра. Сега, доколкото разбрах, Corkscrew има някаква лотария тук. Това ли му е лотарията? Искам да взема да участвам, за да видя това трябва да. Сега, нямам никаква идея как се участва обаче. Да видим тук ли би трябвало. Успех Corkscrew 2. Аха! Добре дошли в националната лотария на Corkscrew. Какво представлява националната лотария, се питате. Направено е малко по-различно от самата лотария. Сега ще ви обясня. Давай. Представете си, че една шелкър кутия е едно билече. Всеки шелкър бокс, който виждате на купчината, има различни работи в него, като една от кутиите има голям джакпот за някой от вас. Добре. За да вземете една шелкър кутия, вие трябва да се сложите върху
кварц, върху кварц платформата е едно диамантено блокче, т.е. един шокър блок с равен на един даймонд блок. В никакъв случай не отваряйте кутиите преди да сте сложили диамантен блок. Не мамете, а бъдете честни, за да имат шанс всички. Желанието е да снимате, желателно е да снимате, ето снимаме, или стримвате, като си купувате кутии, за да видят зрителите какво сте спечели. Шокър блок си остава за вас. О! Успех, Corkscrew 2. Много добре. Лошото е, че нямам диамантен блок. Имам 3 диаманта, защото Цецо ме обра на Аба Кевинг. Имам 2 диаманта всъщност. Така че ще отида да изфарма диаманти и ще се върнем пак тук. Опа! Тук имаме първото находище на диаманти. Дано да изфармим достатъчно за 1-2 блока. Добре, имаме един блок. Но продължавам да купая, за да може да участваме няколко пъти в лотарията. Ей, ти трябва да си ходиш. Тук който копал не си осветил тунелите и ми идват само някакви зомбита. Това е несериозно. Осветявайте се тунелите, моля ви се. О, митко! О, как го изстреляхме! В бездната. Какво става, бе? Търса 20 минути, търса вторите диаманти. Гледайте какво става. Имам само 18 диаманта за... и то с Fortune за половин час. Не знам какво става с тази игра. Нещо са намалили тук. Дроп рейта на диамантите ли, не знам. Обаче пък сега почна да ми връзва. Сега буквално за още една минута намерих едно богато находище диаманти. Много добре, 38 има вече. Хора, намерих Swamp. Най-накрая имаме шанс да намерим Slime. Дано да намерим Slime, защото просто толкова време търса този сервер Slime. И се не излиза. Но се спамват всякакви други лудници, но не и Slime. Опа, хора, виждам Slime. Виждам Slime. Най-накрая трябва да го взема на всяка цена. Чакайте само да не ме пребият. Така, добре. Всичко е точно. Имаме и яко такова. Лут 3 на меча, така че ще можем да съберем яко слаймчета. Слаймболчета, които толкова много търсех в този сървър. Чакайте бързо да хапнем. Да не ни разстрелят арчерите. Аре, умирите, бе. Удавник. Добре, намерихме слаймчета, хора. Супер щастлив съм от този факт. Вече имаме 14. Много добре. Той Цецо ме отвори магазин за слаймчета, обаче аз си намерих слаймчета безплатно. Така че какво по-добре от това? 21 слайма. Добре, тоя слъмп ще го запомня къде, за да мога да идвам да си взимам, когато ми потрябват. Ме ми трябва цяло още, така че ако видя още слаймчета, ще ги изиграя по пътя. Слаймчета. Тук се едно е спаунър за крипъри, братче. Аха, добре. Ето го колелото на Цецо. Значи почти се прибрахме вкъщи и ще можем да тестваме най-накрая лотарията на Корка. Така, дай видим сега колко шокъл бокс ще вземем от цялото нещо. Така, правим блокове сега. 4, идеални сме. 4 блока с диаманти и оставам 24 диаманта. Сега, дайте само да видим да не объркам нещо с правилата. Едно билече. Така, представете си, че една шокър кутия е едно билече. Всеки шокър бокс, който виждате на купчината, има различни работи. Така. Къде беше цената? За да вземете една шелкър кутия, вие трябва да сложите върху кварц платформата едно диамантено блокче. Тоест един шелкър бокс равно на един даймонд блок. Добре, оставям сега едно диамантено блокче. Чакайте да си направя, е така да мога да си освободя място. Добре. И сега имам право да си счупа един шелкър бокс. Кой шелкър бокс да счупим? Е, този ми изглежда така интересен, синичък. Чупаме го и сега да видим какво ми се пада. Тук имам Cyan Dye. Ми, нищо интересно, обаче пък имам Shulker Box, така че няма какво да се оплаквам. Сега ще го използвам този Shulker Box, за да прибера тия неща в него. Дет се вика, дори само за това си струва Shulker Box да го купа. Така че ево на Корка, че го измисли от това нещо. Сега ще си взема още няколко такива. Така, имаме един Shulker Box. Така, отиваме, оставам сега още един диамантен блок, цък. И сега ще си взема този път червен. Кой от двата е този? В този червен шокър бокс имам полшънки и чест. Пак е нещо, но си имаме шокър бокс номер 2. Шокър бокс номер 3. Оп. Отиваме и ще изиграем този път. Нека да бъде жълт. В жълти имаме диамантена лопата. Efficiency 3, но с мендинг. Ха! Много добре. Така, и последният диамантен блок. Мале колко диаманти хвърлих за тия работи. Ма хазарт си е хазарт. Искам да взема
Това са... Шилкър бокс ли е? Да. Да вземем беличкия. И в беличкия ще имаме... Недарак. Сериозно ли е? Коркич. Добре. Не ми вързах много неща, обаче пък си имам 4 шилкър бокса вече. Трябва да сварим още диаманти, искам да ги купа всичките. 4 шелкър бокса си купихме, намерихме си слайм болчета, което значи, че скоро ще оправя чест рума в дупката. Ето чест рум, сега ще видите за кой говоря. Оп, кацнахме. Е, тук ни трябва всъщност, мисля, че ще стигне. 1, 2, 3, 4, 8. Yes, ще стигне. Така че, това мисля да бъде всичко този епизод. Тествахме лотарията, показах ви тук прогреса с царство на сенките, с доджото. И се надявам да дойдете на следващия епизод. Аз бях Ники Чено. До скоро. Чао, чао!